Аз съм такъв човек, аз съм любвеобилен, аз съм топъл. И доста често може да се случи, че тази топлина, която давам на хората, може да бъде така заблуждаваща. Обаче никога не е целта да наравна някого, пък и аз нищо не мога да предотвратя така или иначе. Каквото има да става, не мога да го предотвратя така или иначе. Ама просто ми е тъпо, съвестно ми е. Съвестно ми е. Най-вече ми е тъпо за това, че тя е семейна. Защото аз не съм разбивач на семейства. Последиците ще са сериозни. Наистина, много. Ама то трябваше да съм го мислил в началото. Аз съм си виновен за каквото и да било. 4 a.m. again, woken up by the ticking of my brain. Can't help but be myself, nobody else is better at this game. Сърцето на Събко вече е дадено. Това не може да бъде спрямо по някакъв начин. Мисля, че е твърде късно.